Вашият зъб изглежда ето по този начин. Виждате огромен кариес, нервът почти го няма. Започваме с почистването на кариозната маса. Защото, както виждате, голяма част от зъба липсва и е важно да оставим твърди и здрави стени, за да може да възстановим зъба. След това поставяме платно кофердам и започваме умъртвяването и изваждането на нервите и почистване на коронно-каналната система. След като измерим работната дължина и почистим ефективно и стерилно мястото, където е залягал нервът, започваме към херметизиране и уплътняване на коронно-каналната система с пълнежно средство и щифт. След това запълваме и изграждаме зъба, за да придобие една форма, която ще устоява във времето и той ще може да бъде функционален за дълго време. След това изпиляваме зъба за коронка, защото е важно да възстановим изцяло зъба, да има завършен вид, вземем отпечатък и поставяме готовата коронка от нашия зъботехник. Нима искаш да загубиш този зъб? Ако имаш голяма дупка или зъб, който може да бъде изваден или може да се счупи, те съветвам да си запазиш още сега час за преглед, за да може да спасим заедно твоят зъб.